с едно стихотворение на Димчо Дебелянов. Не може. Не може без любов, братко. С дъха на раните цветя. Ще дойде тя. Ще дойде тя. 52. Така обичам. Буди, вкарай ухото, аз го... Аз вкарах ухото! Над равноширнетия път, лъчите, вихрен танц въртят. Любовта Добре. е като лайно. Точно така! Колкото повече го ръшкаш, толкова повече смърди. Но е тор, без която не можем. Добър ден. Решил се да се възмъжавам. Затова трябва да се боря с теб. Дигни кълбака. Не! Дигни кълбака. Не! Дръж. 5 стотинки. 40 лева. 5 стотинки. 50 лева. На теб кафява, защото имаш кафяви очи. Ми вземи ги и двете тогава. Тебе червено, защото е близко до розово и имаш розови чорапи. Кавал, що взе 2 лева, бе? Абе, нали са две, бе? Започвам. Само нещо още да ти кажа. Любовта е като чесън и паста за зъби. Паста за зъби. Не се смей, идиот, Добре, така е, ще го добре. усетиш. Кука ти.